съм Сашо Митев и днеска ще играем... Какво са хора? Аз съм Сашо Митев и днеска ще играем Майнкрафт. Тази игра е много готина. Има даже апдейт на 17.0. Сега ще го покажа. Чайно на Word. Survival. Creative Arma. Добре. Дай ви покажа новите неща. Вижте ги новите неща, тук са едни такива. Забравете какви са някакви силовави неща. Ето има Ендър перли, има и такива. Ендър очи. Има и крила. Вижте какво може да правите сега. Чакайте. Лече ли? Айде бе. Чакайте. Нещо не ми стана. Аз не съм си ги сложил. Вижте как е. Вижте ме, аз съм баба Супермен. Абе, футна всеки ден. Бам! Това беше много гошно. Аз го направих един път на Survival и умрях. Сега ще кажа другите нови неща. Вижте това нещо. То е опасно. Не знам какво е. Вижте го. Нещо като... Вижте, и то се отваря. Ама ако се насървава, то ви цели с някакви топки и излитаче нагоре. После като ви пусне и умирате. Понякога се мисля, че е такова. Така казваш, някакво купче съм сложил. Другите нови неща... И то честно да ви кажа, няма. Сега ще ви покажа какво правят тия Ендър перли. Бум! Аз съм Ендерман. Дум. Искам още на нас планина. Дум! И на по-горе. Аре бе! Хоп. Време сега ще скоча от тук. Довиждане свят. Хоп. Много са готини тия перли. Които знаят, може да са ми гледали от другия ми канал, стария Метео, де снимах, се развали. И сега снимам от таба. Тейди Беги, например. Той правеше клипчета, ама вече не прави. И Митака. Димитър Куца. Те преди ми гледаха видеята. И Никола. Да, избярде. О, Но ние, че бях много известен на лесите. В 3 абоната. Ендермен. Шит. О, шит. Намерих. Yes. Намерих село. Супер е селото, е. Какъв си, що сидиш там, е? Значи опасно, може да паднеш. Тия хищни са. Не там какво има? Някаква скрита пещера. Чава малко факлите. Добре, тук много опасно тук е, ба. Не, страх ме е. Така.
Така. Така. Забравих да ви кажа, че мисля, че имаше още нещо. Но забравих какво беше. Сега ще стана невидим и ще ги избивам всичките. Не. То какво прави всъщност това? Верига ли има? Какво има? Мисля, че и това беше за невидимостта. Не, сега ще качам дали. Не. Не и това. Мисля, че биш... Ей, тук ти. Ти пък какво е, бе? Какви са тия ме худи? Мани ги. Ето какво е станало, бе? Добре. Чао. Така, малко задържах. И тук да го правим. Ето и да сложа. Някакво го избил. Така. Не знам какво да го направим. Айде. What? Какво има тук? Не. Шит. Аз какво направих? Много се радвам, че го открих и село. Аз ще съм вожда на селото. Не. Къде съм? Ето тук. Добре, аз съм нагорче. Тук. Ама аз съм много голям вожд. По-скоро владетел. Пишете в коментарите долу какви игри искате да играя аз. Може и Gangster Vegas да играя, ако искате. Може. Моля ви. Моля. Искам да направя клип за нея. Пишите един лайк. За Gangster Vegas. Ще ви хареса клипа на Gangster Vegas, обещавам. Ако някой напише в коментарите. Моля ви, напишете в коментарите. Искам да играя Gangster Vegas. Ама трябва да е по... Вие да избирате. Аз правя клиповете, а вие трябва да ги искате. Нещастник. Така. Добре. Това беше всичко за днеска. Пишете в коментарите. Не забравяйте да оставите един лайк. Това беше и до скоро. Чакай. Кога се спира, бе?